Сред присъстващите на събитието бяха председателя на управителния съвет на Агенция Пътна инфраструктура инженер Светослав Глосов, кмета на Разград доктор Валентин Василев и градоначалника на Търговище доктор Дарин Димитров. Основният ремонт на пътната отсечка обхвана близо 21 км от нея. Стойността на строителните работи е за близо 15 милиона и 500 хиляди лева. Светослав Глосов заяви, че АПИ използва всички възможни инструменти и механизми, за да обновява пътната инфраструктура в страната. Поредният участък, който агенцията въвежда в експлоатация, стремежа на агенцията да използва всички възможни ресурси по оперативните програми, парите, които предоставя Европейския съюз, бюджетни средства, така че да се подобрява транспортната инфраструктура, да намаляват жертвите по пътя и, както каза отчето, да не си чупим колите. Пожелавам на всички да го ползват безаварийно, безопасно този път и появлението на агенцията е, че ще продължи да работи в направление за подобряване на пътищата в България. Изоставяме, дължни сме на първата, факт е това нещо, но с въвеждането на този систем от следващата година значително ще бъде увеличен бюджет и ресурса на агенцията, така че да могат да бъдат ремонтирани все повече пътища. Заместник областния управител на област Разград Нурият Срангалова благодари на всички, които са били ангажирани по един или друг начин с реализацията на проекта. Много добре свършена работа и трудът тази работа е видим. Рехабилитирани 21 км отсечка на пътя Разград Търговище. Продължаваме да променяме облика на област Разград и ще продължим в тая насока. Искам да честитя новата придобивка на всички жители на областта, както и на ползвателите на този път. Обръщам се с апел към всички водачи, особено към младите, да бъдат разумни и да шофират внимателно. Честито на всички! Днес кмета на Разград доктор Валентин Василев за пореден път е поставил пред Светослав Глосов и въпроса за състоянието на пътя между Разград и Кубрат. В отговор председателя на управителния съвет на АПИ е заявил, че отдавна е информиран за състоянието на отсечката и че се прави всичко възможно за осигуряване на финансиране в най-кратки срокове.